И здравейте, хора, още един клип, Добре, както виждате, нещо ново виждате ли? А? Ако някой не го е забелязал вече, по някаква страна извънземна причина, вече таунхолът ми е ниво 7, което означава черен еликсир, дракони. Най-важното драконите ми. Ще имаме дракони, ще имаме черен еликсир, варварския крал, и трябва да построим я, и имаме нови неща, както и нови стени. И ами също, съжалявам обаче, докато ви нямаше, направих атаката с пека. Къде е тази атака? А, ето я. Атаката с... Ето тъс. На там. Дето с големът и пеките и те други неща. Както да е. И апгрейднах доста от тези стени. И ще апгрейднем отново. Трябва да го апгрейднем ли? 100% имаме достатъчно. Както казах, 100% имаме достатъчно. Ами сега също къде са ой, защото имаме това, да направим още, още едно село. Таунхол, най-важно първо. И около него може да се сложат по-мощните оръжия. Също къде са гребвам оръдията, ама първо най-мощните са около таунхол. Се нарича градска зала. Колкото знам. Ама ние го наричаме таунхол. Така, сега златото и еликсират. Сега първо златото като да го сложим. Някак си да направим нещо като... Не знам. Нещо като диамантена форма. Стените и всичките неща. Ама първо мисля, че трябва да почистим всичките тези неща и тука. Оле, имаме два един джембок само. Другото и другото е било нещо друго. Добър, както е. Имаме един джембок, зато имаме... Което означава, че имаме 25 джембок, като може да направим някакви неща бързо, като мортара. Така, както е, оръжия. Най-мощните. Ей, те не са тук, те са и тук. Това е моята тактика. Противовъздушните оръжия. Не, не това. Противовъздушните оръжия. Защо ти това да взех? Не, имам друго. Противовъздушните оръжия. Ти слагам най-навътре. Както и те, дето стрелят на далеч, като мортара. Това имаше начин как да се нарече, обаче го забравих вече. Както е. Сега стените ни. Цялото ни огромно количество от стени. Така. Така, добре, сега диамантената форма, за която ви говорих. Спокойно, няма да го направя просто и така, обаче както да е. И нещо не се направи правилно. Нищо. Мариде. Направо, когато съм готов с това, ще продължим клипа. Спокойно. Ще го завърша. Добре, върнахме се. Това е база, това е селото, дето го измислих. Не, най-доброто, ама се опитах. И да, знам, опитах се да го направя като диамант. Обаче... Много не се получи. Ама както е, това не е важно. Важното е... Почваме да строим и другите неща. Като, ами... Кудрекла, хайде да построим ново. О, новият той камп. О, много искам варварския крал. Я също да видим... А, о, да забравих за Dark Barracks. Добре, то също сколко ни трябваше? Майче около 1 милион еликсир, доколкото помня. 500 хиляди. Ха. И отнема 8 часа. Добре да го построим и тука. Ами утре сутрин... До няколко часа преди да почне училище, това ще е готово. Нали какво? Ето какво ще ви кажа. Утре ще се събудя рано. Стана рано. Преди да почне училище, ще направя един клип. И тогава пак ще заслужа. Е, не трябва да ходя пак на училище. Както е, това не е важно. Важното е, вижте. Другите неща. Има много нови неща. 5 минутки. Ами това тук ще бъде най-бързо. Дето го виждам аз, поле. Чакаме.
Добре, то за сега е готово. Добре, както и да. Добре, сега, значи да направим атаката, викам. Добре, ай, да видим. Какво да правим? Как да атакуваме? Кого ще атакуваме? Също е важно. Това добра идея ли е? С армията, дето аз имам, никаква мощ няма. Тъй, че не. Докато не апгрейдна до дракона, няма никакъв начин да атакувам бази като нещата като ето това, обаче когато апгрейднам дракона, то тогава всичките атаки идват, тогава истинските атаки се случват. Ама сега не сме подготвени за това. Ниво 7 уръдия. Не мисля, че ще атакувам. Оле да, майко, няма над... И този има и варварски корал, обаче никога му пука, когато имаш дозия на тетея тука. Добре, така е плана. Пускаме тея тука. Гледаме. И се наслаждаваме. О, и забрах едно нещо. Правим ето това. Добре, както е. Ейто едно единствено уръдие, как само го вразят тия и там. Черния еликсер, ама той дори не е нормално. Как и ре? Е, една звезда, само беше той. То трябваше само да пусне част от тема. Ей, защо не направих това? Е, нищо. О, забравих се това. Сега влизаме в клановите игри. А не в клановите игри, а в сезоните. И това е новият скин на Grand Warden. Добре. Добре, ми сега да видим. Добре, какво ще направим някои от тези неща? Finish the daily star bonus 7 times in home with us. Стига де! And 15 cell phone attacking in clan. Добре, трябва да 15 звезди от клановите войни, които дори не са почнали. Добре, ето ще е лесно. Certain builder halls and versus добре, ето го можем. Донай е долу от 25,000 spaces worth of spells. Добре, това го можем. Ами те в момента няма да ги правим. Сезоните почна преди 2 дни. Викам да атакуваме, както и да направим у нея 4 балона. Дето онзи тип толкова много ги искаше. И ни трябва 1 милион еликсир. Така че да навидим. Може ли да направим още един еликсир? Такъв... Къде ще го бе? Събираш на обикновен еликсир. Добре, не съм... Беше много не го запомни как се нарича, ама нищо. Добре, тук има Теслата. Две от тях. Добре, викам направо просто да направим тази атака. Но се надяваме да е най-малко безбезна атака. Добре, няма да е такова на това село. Много искам да атакувам това село. А, вижте. И той дърво там го имат, а в тес ще имат. Ако те си ми вземат реванш, ще ме атакуват право с дракони. Обаче много ниско ниво на всичко буквално имат те. Няма обаче перфектната армия за това. Така че да видим шансовете ни какви са с... Нещо от това. Парите ще унищи от това. Добре, на добре вървинаш всичко като това. Кога трябва да го унищожим? Варварския крал, той няма да е никакъв проблем. Ей, то си има скритата Тесла. Забрай, че хора на ниво 7 и 8 ще имат скрити Тесли. Добре, кое ще бъде проблемно? Буквално нищо, май. А нещо, виждате ли ето? Той ще не бъде нашия голям проблем. Е, тук има само двама магиосника. Трима магиосника. Не се още се оправят те.
Ramač, trebaš да пусам унос отвара на варварския крал. Що сега като съм... О, не, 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 ти не виждаш никакво варварски крал. Не виждаш как селото сел в момента бива унищожено от гиганти. А, гигантите са добри. Ой, малко да се така ще свърши. Как тъй той е само 28%? Погледнете той. Как тъй той е само 28%? Половината му село го унищожи сме. После не вземе? Не. Не, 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 не. Унищожително и унищожи го него, унищожи го най-накрая. Хари, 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 по-бързо няма е добре, супер, битка. Трябва да се случваме. За една минута трябва да съберем 10% още от разрушение. Не сам ли си този проблем на цвета на това смисли? Някакъв тип му разрушил, ба, му разрушил слабо. С такива ниски на ниво войни. Скива безполезни и слаби войни. Дари, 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 дари. Добре, супер, две звезди. Бихме пуснал битката. То обаче искам да видя как се бачи битката. Дали този един мали осми ще остане? Не, само един обаче. Добре, как ти е? Виж сега... Нямам баш много за гледане. Буквално просто... Някакви... Някакъв един надеж на бията, такова цялото село. Добре, искам много да напусна тази битка. Ей, не му взехме еликсир. Черния еликсир. Ей, да бяхме го взели. Виж. Той няма да е проблем. Защото без ти вече взехме това, което искахме. Две звезди. Готово, свърши битката. Не, аз не напуснах, то не свърши времето само. Е, взехме поне 15 черен еликсир. Ма важното е, вижте, какъв ни е бонус. Супер, суперския бонус. Ще ми се дадава и черен еликсир. Ами то би трябвало да дават, обаче едва ли сме го отключили още. Нищо, вижте, имаме златото. Имаме си злато, дечо го вземем и ще го използваме за нещо. Добре, и балоните също са готови, тъй че да го дадем на етос тип. Супер, сега има всичко, което ми трябваше. Добре, нещо тук направихме ли го? Очевидно май, че сме нещо. Да, о, да, и забрах за ETL. Добре, първото е One Gem Donation Training. О, добре, първото е супер отварата. 500 половин милион злато, половин милион еликсир, 8000 черен еликсир. Ей, то искам да го стигнем. Отваря на силата, 1 милион, 12000 еликсир, черен еликсир. Отваря на героят, 1,5 милиона злато, 1,5 милиона еликсир, 16000 черен еликсир, 1 милион строителство злато, 1 милион... Строителски еликсир и книгата на героите. Какво също се това? Fall of Heroes, the magical book can use to... О, да. Да, помня го той. И той са пърковете. Добре, то, да, забравих почти за той. Има и сезонова банка. В края на сезона се получаваш всичките нещата. О, забравих почти за това. Ей, почти го забравих той иначе. Взем боса. Не бе, той да се забравя. Добре, какви други неща може да направим? Добре, да видим. Той ще ни отнеме цяла седмица. Е, не цяла седмица. Може би около 6 дни, доколкото знам. Добре, той може да го направим. Искам да си взема тоф. Искам варварска крал. Добре, както и да е. Трябва да унищожим 10 строителски хола. Добре, това ще... Оле, ле, майко, той... Точно шега ли? Той шега ли е? Няма начин той... Няма начин. Няма начин. Няма начин. Чувак, няма никакъв начин. Добре, да се надявам, че има начин някакси. Той ни е глупавата ни армия. Ариде. Супер, унищожете го. Дойдохме само за това, за нищо друго. И дано също така да спечелим тази битка.
нещо, което би трябвало да знаете, ако играете с игра. Тук има две отделни битки. И ако вие спечелите едната, може спечелите, то спечелите. Ако вашият опонент загуби, то пак спечелите. Както и да е. Ами абонирайте се и лайк, и тук трябва да свършим, за съжаление, клипа. В следващия ще се видим.